подаване към точката за дуската. Резултата е 2-0. Филип Русинкович. Новата централни защитници на Локомотив се справят. Русинкович. Ще бъде ли това точката на спора? Филип Русинкович. 3-0 за Локомотив. Синкович. Центриране, рикошет, Димитър Илиев. 2-2. Порадва притежанието на топката. Осболт, хубаво да нова за болта и какъв гол. Ще видим дуспа. Категорично Косикович бе посечен от Милчев. Ето ви поредната грешка. Топката е напред. Косикович. Излиза са също вратаря. Нарушение ли е това на Иво Иванов? Да, и незабавно червен картон. Продължението. Ударът на Косикович, който бе спасен. 5 години, особено в Полша. Косикович. Удар на Косинкович и града. Какъв шанс е около Диполни? Косинкович. Стигна тук Светослав Яков. Косинкович. Карагерен и какво спасява на арена. Изстрел на Вилим Косинкович. Страни. Много такива изпълнения от Вилим Косинкович. Косинкович. Великолепно за Аралита. Шанс за Аралита. Изстрел. Шефът е кухнор само за Локомотив Пловдив. Косинкович. Добави се много тук. Задържа. Сега подава към Симеон Райков, който стреля. Сърхани си не стана на стопината. За Косинкович. Хубав пас на Косинкович за Карагерен. Удар на Карагерен. Пропуск. Косинкович. Ой, следващото подаване на Косинкович. Няма да зала в тази. Косинкович. Хитро подаване в предни позиции към Ошбол. Топката остава за Косинкович. Продължава Вилим Косинкович. Търси далечния гол. Изляскава на место. За Вилим Косинкович. И на два пъти посоката и успя да намери начин, за да центрира, след което топката отново стигна до Филип Косинкович. Мач Косинкович, останаха съмнения за игра с ръка. Продължава Косинкович за Абулахи. И пак Косинкович справи се с двама, топка за Аралица. Томашевич с ново центриране, ако това на место. Косинкович. Вече в наказателното поле Косинкович. Косинкович. Става от десния фланг на атаката. Карагерен пък отляво. Сега и без да бе от Кимбуна. Косинкович за Томашевич. Той за топката. Ще успеят ли да взаимодействат добре помежду си? Да, Карагерен. Спасяване на Стрияки, това е гол.
Бе, чу, те се изпагатна до урма. Косинкович. Справи се Силия Милан. Подава линията Филип Косинкович. И корнер за домакини. Косинкович. Косинкович. Топката остава в очертанията на терена. Косинкович отново успява да дриблира. Добре се прави Косинкович. Косинкович. Задържа Вили Косинкович. Сега вече комбинира с Карагерев, който пък изведе Милош Петрович. Косинкович продължава да задържа. Ясно, където е Бирсен Карагерев. Фабиан Аулич върши нарушение срещу Вили Косинкович. Каква бяло Косинкович технично. Косинкович се справи с Манолев. Грешно подавано обаче на Кристиан Малинов, ще успее ли да си възползва Вилим Косинкович,